Net Plus. Качеството, което очаквахте. На 15 януари 2020 година окръжен съд Благоевград отмени мярката за неотклонение домашен арест, постановена от районен съд Сандански на лице от града и му наложи най-тежката такава задържане под стража. 33-годишният мъж е обвинен за притежание на наркотици, за което законът предвижда наказание лишаване от свобода от 1 до 6 години. На 21 декември 2019 година в дома на лицето от Сандански били намерени и иззети високо рисковани наркотични вещества – кокаин с общо брутно тегло 240 грама и хероин с брутно тегло 65,64 грама. Окръжният съд в Благоевград счете, че са налице всички предпоставки, за да остави обвиняемия за постоянно в ареста. Обвинението на съда е окончателно. Net Plus. Качеството, което очаквахте.